Много лаги. Здравейте, колеги, събираме в Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, and watch it burn. Tear me apart, and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Mouth to mouth, I breathe you in. Swallow down your jagged sin. Let it drown inside my veins. The sweetest poison I could take. You make it an art, the way that you scar with every word. But before we reach the end, strip me down again. Come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it one more time. If you wanna lose your mind, come and get it. Аре, мъра панда, мъра панда. Стана мелето. Стана? Тя ще кажеш къде те хай на YouTube. Постоянни? Бе, стига бе, как усмини. Да, Ти да ли да снимаш? не. И да, вече ще почнем да говорим. Музиката, нали, по-добре ще заслушам музика, но не е много лайк. Има много картери. Да, някой ме изпрати на 3000 метра. Някой си сменя броните. Даже... Прави черна сянка. Нямаш каска. Сложи ли си каска? Да. Това си мелето, аз дали не знам кой бия. Аз не знам кой бие един нотко. Аз бия малко тебе, защото не виждам. Ау, един без бутушки в долната дупка
И тук са трепи, нали, с него. Той е Нодус ли, какъв е, не го знам. И може би ще ме кил. Вот те сърта. О, бро. Не го убиха? Как? Не го убиха. Ще ме кил. И най-много спокойно. И да, това ще бъде за клипа. Това беше най-трагична хел. Фел, ще ви покажа какво има в Ender Chest-а. Значи има в този сервер има мечове блок, с китайски такова, аз съм се го такъв и такива всички са ми червени и са с китайско описание. Генерал, умира! Ей, само там. И да, това ще бъде за клипа и дано ви е харесал PvP-то. И това бяха и ще има доста такива интересни клипове.